Здравейте, приятели, аз съм Михаил и днеска пак ще играем Майнкрафт. На този сервер съм с друг скин, но малко по-подобрен. Доста по-бърз. Този скин е с прилика на светкавицата, зато и го взех него. И сега съм като светкавицата направо. Много яко е. Бонус летене. Аз мисля да изключа летенето. Да, сега съм най-добре. Аз мисля в момента сега да направя чудовища и срещу тях да се бия. Взимам за места айрона. Вие какво чудовище бихте избрали? Аз бих избрал, например... ето. Защото то няма да умре лесно. Добре, ето сега. Още едно чудовище. Другото чудовище трябва да е много силно. Зато и взимаме черен скелет. И тъдан. То взимаме лъка. Добре, сега да се измъкна. Готвенето, че има огнени стрели лъката. Наблизо трябва да поставя, за да идват насам, макар че има пазачи, айрон големи. Те са нещо като полиция. И започваме. Дете да ги убие. Малко. Охо. Доста ме содади. Но съм малко чудовища. Я измисля. Ето сега по-яко. Те се измъкват. Охо, запалих го. Са таки бавни. Шум, бе. Охо. Дали е жив човека? Да. О, не е лоша идея. Ето. Не ги убих, но после човека. Точка за мен. Тя да побега други. Другото зомби. От колца. Хихи. И аз сега срещу айрон големи да се бия. Замина айрон голем. Ехи. Тук му се намериха враг. Так му върнах го. Сега е много по-бърз. Точка за мен. Ехей, колко пъти го губя.
Малко му остава. И нокаут. И аз ще опитам да улуча хедшот. Охо, какъв хедшот му забих. Не мога да е близък хедшот. Втори хедшот. Трети хедшот на когото и да е и пичеля. Охо. Бяга пляшката. И точка. Аз печеля. О, динозавър. Ами, този динозавър е от един мод. Ева ти. С една стреличка убих динозавъра. Имам и неговото яйце. Сега ще ви го покажа. Чакай, не мога да лета. По мое желание. Стой ти. Не сказай. Ето. И са моите врагове. Те ще изчезнат докато аз ги убия. Точно. Идеално. Мъртъв. Той пък се бъгна и той умря. О, аз също те, така ли? Айде бе, биса. Айде. Ако искаш да голи се. Ще играем бокс. Честен бокс. Аз ще играя абсолютно честен. Айде бе, биса. Сега си танцувал. Извинете ме, изнервих се. О, край с него вече. Ела ми паяче. О, ако му забия хедшот. Ей. Охо, яко ли ще стане, дали ще гръмна? И гръмна. Паячето малко се скрило от мене. Ела ми паяче. Нокаут в гъза. Точка. Къде стана гроба? Мисля, че това ще е от мен и край, приятели. Чао!